Добро утро! Нали ви казах, че ще го пия всеки ден? Ето. Казах, правя. Днес моята закуска е натурален йогурт. Опа, изпадна. Горски плодове, сладко без захар и мюсли с всякакви ядки. Момичето не иска да става от леглото, много е хубаво. Да, Оливанска? Не се плашете от външния ми вид. След малко ще се нагримирам, както казах в предишния влог. Днеска имам работа. Създадох всички товарителни ценяци на представа. Те са 75 броя. Всичко е готово. Значи сега като се нагримирам, ще отида да ги изпратя първо. После ще дойде Ивана, моята менеджерка, дясна ръка, помощничка, асистентка, монтажистка, дизайнер, графичен, всичко. Да. И с нея ще направим няколко неща. И после ще ходим на интервюто. Да. Не знам там дали ще снимам. И до вечера отново ме чакат защити на дипломните работи. Да-да-да. Не е лесен този живот. Но е интересен. Много хубаво си направих косата. Вчера, нали, ви казах, че си я изсуших с Дайсън и сега леко я изправих с преса. Ето ми пресата на Philips. 190! Не съм го правила за 190, нещо се обърка. Аз правя с 180 и с термозащита. Много внимателно с това. Термозащита слагам, когато с сушоари сушоявам и после не слагам. И сега така много хубаво се получи. Обемно даже. Вау! Коя е тази гъста коса, дето ми окапа цялата? Откъде дойде тази гъста коса? Най-накрая се излязох от нас. Ще ходим да изпращаме тетрадки и други неща. Кашон просто си захвърляме. Току-що бях в Speedy и аз мисля, че съм прекарала там хубави 30 минути, естествено телефона ми не беше в мен, а беше в жената. Аз съм подготвила пратките, но тъй като аз нямам принтер, или как се казва, да, който разпечатва товарителници. В Speedy е много неудобно в този план, в Ikont примерно, сега отивам в Ikont. Те влизат в моя профил и виждат всички подготвени пратки и просто печатат всичко на куп. А в Speedy така не се прави, ти трябва да дадеш, нали, номерата на всичките товарителници и аз изпращах 27 тетрадки. И жената ръчно въвеждаше всичките номера. Това със сигурност е по-бързо, отколкото тя да вежда всеки един адрес, телефон, имена, условията за изпращане, нали, кой плаща, кой така. Но все пак е неудобно и честно да ви кажа, понякога в такива моменти, но реално такива моменти аз имам два пъти в година, когато изпращам 80, 50, 60 тетрадки, нали, на куп. Сякаш за толкова, нали, за два дни в годината не е разумно да си купуваш принтер, но пък много неудобно, защото хората чакат, нали, аз на всички се извинявам, казвам, нали, съжалявам, че така ще се забавим, няма какво да направиш. Станаха много парачици. Аз съм вече вкъщи, вижте колко е ярко. Една истинска кучешка майка винаги ходи с храна в ръка. И така се прибрахме, защото иначе Оливия ще се разхожда 300 часа. Давай, застани така, както ти обичаш. Добре, че вчера съм се погрижала за себе си и имам сега храна, която да хапна, защото имам 2 часа до защитата на дипломните работи и трябва нещата да се случат много бързо.
и да ходя да слушам как моите ученици се защитават дипломните работи. Когато стил сам нямаш бе, време да си гледаш влоговете. Дето вчера ви казвах истик. Знаете ли кой е забавно, че тъй като моите видеа се монтират от друг човек, аз реално не ги гледам преди те да са качени, аз ги гледам заедно с вас. Естествено, аз знам какво е заснето там, но това е супер странно. И в момента ми остават още 20 минути преди защита на дипломните работи. И затова реших да си го пусна. И сега ще си сипя водичка и след 20 минути 3 часа защита на дипломните работи на моята ученица от Инста Бом. И утре ще го правя. И други ден ще го правя. В петък ще имам лот. В събота ще имам защита на дипломни работи. И в неделя също ще имам защита на дипломни работи. Всяка вечер тази седмица... купона! Създавам, но днес ми пристигнаха останалите снимки в фотосесията, така че скоро ще почна да ги качвам и тях. Последователите покачили са ми се. И то напълно органично. Момиче, но там и... Часът е 11. Според вас заслужава ли си това малко дете да излезе още веднъж на разходка? Да? Искаш ли на разходка? Ми дай да ходим на разходка. Или ти си почиваш вече? Аз тъкмо приключих. Вижте колко ми е мазна кожата. Това е от този BB крем, който в момента ползвам. Това въобще е супер не е нормално за мен. Искам си обратно моя друг BB крем. И аз мисля, че го имам някъде в мазе. В кутиите, в кашоните. Но за да вляза в мазе, трябва да похарча примерно 3 часа от моя живот, които в момента нямам, очевидно. Вие всички знаете. Да, и затова се налага да ходя с това. И аз даже имам пудра. Абсурдно. Но ако мислите, че не съм я изкарала, ето съм я изкарала. Вижте какви обувки съм. Всички ме питате дали са удобни. Ако си сложил чорап под тях, то отдавна е някъде в ето тая част чорапа. И на мен ми е супер, защото аз разхождам кучетата с тях, топло ми е. Но иначе не съм сигурна колко са удобни. Не са удобни за бягане, защото останете без обувки. Истия нощни игри, бе. И как ще спим после? Аз си канала тук и тя бяга от мен. Надявам се всички да са чистили след своите кучета. Боли бе, колената ми! Ето вече се прибрахме от разходката. Аз имам няколко неща за подреждане. Но първо ще сваля моят кучешки разходки аутфит. И малко ще поговорим тъкмо преди да ходя да се къпа. Между другото, днес получих в Инстаграм един коментар, въпрос от едно момиче и всъщност точно вчера, където качвах сторитата, и то сторитата лично за мен бяха някакви много зле, защото бях без грим, въобще изглеждах малко кофти. И тогава всички ме питаха за косата. Викам, какво ми има на косата? Тя даже и мръсна. Се е замиене. И имаше много хора, които ми казаха, вау, какво направи на косата си, не знам си какво. Пък аз я измих в хотела даже. Си сушиха въобще за половин час и после леко минах с пресата. Може би заради това тя изглеждаше толкова гладка, нали, заради пресата и отдавна не съм минавала, нали, косата си с пресата. Просто сега, тъй като ми израства корена, аз леко довършвам, нали, с пресата. И между другото помислих, ако на вас ви е интересно да ви направя така един влогмас, посветен на моята коса, ще го направя. Напишете ми долу, защото всъщност ако ме следите редовно, вие може би знаете какво използвам, но пък има и доста, които не ме следят в Инстаграм. Съответно,
може би не знаят какви продукти използвам, какво правя въобще, всичко, а актуалната ми рутина за, нали, моята коса. Така че коментирайте долу и аз ще ви споделя. Един много, много мой лош навик, че аз след като се превърна от някъде, не си прибирам веднага дрехите. Според мен този проблем, много се надявам, ще бъде решен, като се премести, защото като се премести, ще има шкаф за върхни дрехи, точно до входната врата. И тъй като, нали, сега аз все пак влизам с яйкето в стаята и си го слагам някъде тук, примерно бързам да свърша някаква работа, пък аз там, нали, няма как да отида до стаята, нали, за какво да ходя до стаята, като първо трябва да се съблека някъде и след това да продължа. Така че малко логистиката ще има в новия ми апартамент във връзка с тия неща и се надявам, че това ще помогне да не съм толкова неорганизирана в това отношение. Аз имам толкова добър екип от ментори в InstaBoom и InstaSell и съм им толкова благодарна, че те са толкова инициативни. Сега, примерно, слушах малко парче, не малко, всъщност не знам, Теди говореше днеска на аудио подкаст за нейната група час и половина. Вау! И аз не съм я карала да го прави. Тя просто толкова е всеотдадена на учениците, че иска наистина да бъде много полезно, както и всеки друг ментор. Просто те всички го правят по различен начин. Някои отговарят с гласове, други се пускат направо на лайв. Да, което е страхотно. Между другото, Теди утре, тъй като аз утре имам защити, дипломни, няма да мога да си включа на лайв за InstaSell. Тя ще го прави и аз днес от това, което чух, смятам, че тя наистина може да даде изключително много стойност на учениците ни. И докато я слушам, си сещам за някакви идеи. Чакайте, ми се звъни телефона. С чувството на така доста свършена работа, аз се полегнах и ми стана интересно как вървят моите влогмас видеа. Както знаете и както може би вече разбрахте, някои от нещата, които аз правя, даже бих казала повечето, ако не и всички, аз не правя само с цел изкарване на пари. И ето тук ще видите скриншот на сумата, която аз печеля от тези влогове, които вие виждате, като аз даже не покривам разходите, които заплащам на монтажиста. Така че съм на минус с влогмасите. Честно да ви кажа, от бизнес гледна точка, разбира се, това е най-тъпото нещо, което можеш да правиш. Но, естествено, както ви казвам, не всичко е пари. И с тези видеа искам да ви го покажа и да го докажа. При положение, че виждате колко много работа имам, аз все намирам време да снимам тези влогове. Както казах в началото, реално последното нещо, което ми се прави, нали, сега, е да си измислям още работа, но всъщност си го измислих, защото до някаква степен усетих, че загубихме връзката с вас, нали? Тази истинска връзка, която някога сме имали, защото няма почти тези разговори, тези размисления, разсъждения, нито в сторитата ми, нито в YouTube, защото аз много рядко се появявам. И тъй като просто като цяло декември месец е модерно да си прави влогмас, аз реших, че някои от вас могат да се зарадват от този факт, така че вие не плащате за тези видеа. От вас нищо не се изисква, само палци нагоре, за които постоянно ви моля. Всъщност, те не ми плащат палци нагоре, те просто помагат на видеята да достигат до повече хора. Единственото. И ако тези видеа достигат до повече хора, има малка вероятност аз поне да избия разходите за монтажиста. За изкарвани пари тук даже не става на въпрос. Така че, да, не ви принуждавам да правите каквото е да било. Ако ви е приятно, ако искате да продължавам да правя влогмасите, аз така или иначе ще ги правя. Просто ще знам за бъдеще дали това си заслужава. И като цяло, такива маратони аз мога да правя и по-натам. Като, разбира се, би ми си искал да се завърна към седмичните влогове, поне да пробвам, не гарантирам, но отново ще видя как върви с влогмасите.
И да, ако се заслужава, мога да си напъна и да ги направя, но както виждате, то чисто от финансова гледна точка не се заслужава, но ако коментирате, ако поставяте палци нагоре, да, ако сте активни, тогава това поне ще удовлетворява моето до някаква степен его. Да. Аз мисля, че вече ми е време да спинкам. Часът, както може би ви казах, 1:30. Днеска, между другото, ми отмениха интервютото. Трябва да отида на него утре. Като аз помолих интервюто да е от 4 часа, обаче сега ми се иска да е от 3. Ще видим дали ще стане, защото наистина би ми се искало да свърша по-рано, защото в 7 часа утре ще са дипломните работи. Днеска, примерно, бяха в 8. За да успея да хапна, да успея малко да почина, може би да изляза в сторите евентуално, да напиша сценарии за уроците, за модул след обучение в InstaCell, да подготвя задачките и други неща. Да, общо взето това е за днес. Надявам се, че ви е било интересно. Опитах се да ви покажа малко повече. Поне излязох днес от вкъщи. Утре също ще е интересен ден. Аз ще ходя утре до НАП. Национална агенция за приходи. От време на време си изисква да посещавам тази агенция. Документации и всякакви такива бюрократически неща да извършвам. Също така, утре, както разбрахте, ще имам даже 2 интервю при Мартин Карбовски и на Радио The Voice. Така че ще се постарая да снимам оттам. Трябва да се взема зарядно, да не забравя, защото днеска ми е паднала батерия. Докато бях в салона и докато лежах на процедурата, слава Бога, имах малкото кабелче в колата и Людмила, козметичката, ми даде самото такова, нали, преходник, контакт USB. И аз се заредих телефона и то даже на максимум, докато 40 минути лежах на процедура. Между другото, за процедурки, говорейки, трябва да си запиша час за следващия път. Между другото, малко даже ми болят ръцете. Тя ми предупреди, че ще имам лека мускулна треска, но както и да е. Пожелавам ви лека вечер. Ще се видим с вас утре. Целувки и чао-чао!